добра! Добре, стой, стой само! Браво, Ники, бягай, бягай! Точно! Еди! Еди, вътре на удар! Удар! Нормален човек е. Дай, Крис! Дай! Ари, бе! Айде! Браво, Николас! Трифа! Точката! Але леко е Николас! Николас ти бива е обче! Стой! Сами искай топката, сами! Сами искай топката! Хара емо! Хара емо! Хара емо! Хара емо! Хара емо! Thank you.